национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Поредицата «Земя на таланти» – съвместна инициатива на Българското национално радио и музикаутор. Днес посрещаме композитора Румен Бояджиев син. Аз съм Татяна Иванова от програма «Хоризонт» на Българското национално радио. До мен е Валерия Христова от програма «Христо Ботев» на Българското национално радио. И ще разговаряме с Румен Бояджиев син за неговата творба «Симфонични скици от България». Много красиво произведение, за което очакваме подробности. От идеята до реализацията, отново много красота, отново връзка с България, нейните традиции, нейната хубост, нейната мелодика. Очакваме да разберем повече за това произведение от вас. Здравейте, аз благодаря за поканата. Трудно може да се разкаже историята на едно музикално произведение, въпреки че винаги има такава. В случая идеята за създаването на това нещо дойде от един човек, който аз много уважавам, Юлия Христова, тя е известна на всички, за юбилея на нов симфоничен оркестър, който беше през 2017 година. Всъщност той беше 2016, но една година след това ние реализирахме това произведение, защото просто тогава имаше нужда от време да се създаде, тъй като е доста мащабно. И те не са ме ограничавали по някакъв начин, нито са имали някакви изисквания специални какво точно да бъде. Но аз реших, тъй като много рядко има възможност в България да се реализира симфонично произведение и то да бъде изпълнено веднага, тъй като политиката на българските диригенти, оркестри и директори на национални институти е да не се свири българска музика, което е много лошо и което аз винаги съм критикувал открито. Това беше една невероятна възможност да се реализира нещо ново, българско, и да се създаде, защото самия процес на създаване е също толкова хубав, колкото и изпълнението на едно произведение. И точно за това реших да бъде отново на българска тематика, да бъде нещо, което по някакъв начин да повдигне нашия дух, да повдигне нашето самочувствие, да повдигне нашата традиция в създаването на класическата музика, почерка на композиторите, които ние наричаме като второ поколение, Владигеров, Стоянов, Марин Големинов. И съобщо някакси да просъществува това нещо и да продължи да се прави, да предизвика интерес отново и в младите хора. И разбира се, има елементи на американската музика, на това, което в момента света слуша, но като цяло то си носи българския дух. И това беше неговата цел. Няколко са частите на това произведение, всяка със своя характер, със своя натюрел. Как решихте колко да бъдат, какви? Първата част е една природна картина. Тя представлява нещо като описание на един ден, може би в древността, някакво приказно време, в което хората се събуждат, развиделяване и танц се казва. Хората се събуждат, изваждат животните на паша, има така един пасторален елемент в това и заиграват един танц. И целта всъщност на това нещо беше да се обрисува най-точно с класическите изразни средства една такава картина, пасторална. Втората част се казва молитва и е посветена на вярата ни в Бога, която все повече и повече изчезва, а тя е заложена много дълбоко в душата на българите, християнската вяра. И всъщност това е едно откровение, втората част. Може би и самата моя вяра съм отразил вътре в тази част. И третата е нещо като реверанс, като поклон към творчеството на Любомир Пипков, към операта Момчил и към неговите произведения, които са на фолклорна тематика. И я кръстих реченица и тя е написана в този стил.
де-факто и трите части съставляват нещо, което аз считам за изключително важно, за фундамент в българската музика. И съм се опитал, колкото Господ ми е дал възможности, да покажа моя поглед върху това и колко е важно да присъстват тези елементи в музиката и в изкуството изобщо. Когато слушах композицията, ми направи точно това впечатление, комбинацията на съвременното звучене, което е близко до филмовата музика, и българските елементи, които са вплетени по уникален начин. Втората част, която споменахте, молитва, има наистина едни много характерни фолклорни елементи. Трудно ли е да преплетеш българското с чуждото и въпреки това да останеш верен на себе си? В общи линии аз не съм специализирано фолклорен музикант и не мога да твърда, че съм прекалено компетентен в тази област. Смятам, че има доста хора вече на този клон и те си работят по традиционалния начин, така както се обработва и се аранжира българския фолклор от много години, в времето на Филип Кутев и преди това. По принцип, аз имам свой поглед върху фолклора, който не претендира за отразяване точно на автентичния български фолклор или на обработките. Не харесвам употребата на фолклорни инструменти в симфоничния оркестър. Никога не съм го харесвал. Смятам, че не е това целта. Целта е с класическите западноевропейски изразни средства да пресъздадеш една типична за нас картина. И смятам, че инструментите в стандартния симфоничен оркестър имат толкова много все още неоткрити и некомбинирани тембри, които биха могли да наподобят това звучение, че не се налага да правим тези смески. Поне това е моето мнение и аз не се стрема да правя такова нещо. В общи линии разчитам на първия опит, на първото вдъхновение. Понякога, пишейки нещо, което искам да бъде в стилистиката на американската музика или на западноевропейската музика, самата идея тръгва в българска посока. Неравноделен размер или интонация или хармонично съчетание. И тогава просто го оставям така, защото искам да има във всяко едно мое произведение българския почерк. Нещо като воден знак, като запазена марка. Пак казвам, без да претендира за автентичност, просто така ми звучи музиката. Аз съм израснал с фолклор. Завършил съм школата на професор Добри Палиев, която се базираше на фолклорната музика. Учили сме тъпън като професионален музикален инструмент. И неравноделни размери, и изобщо всичко свързано с професионализацията на фолклора. И смятам, че съм близко до това, което трябва да бъде, но в никакъв случай не е, нали, издържано в тая посока. Комбинацията между тези стилове ми харесва и ако е стилна, ако е издържана добре професионално, смятам, че прави впечатление и би могла да предизвика интерес към българския фолклор. Именно заради симфоничните скици и някои мои аранжировки на народни песни, като Заспалове челебийче и Шарено хоро на Иван Кауфман, предизвика изключителен интерес в няколко класа по оркестрация и композиция в Ирландия, Англия, Съединените щати, като самите студенти слушат в платформата YouTube или на други места тези изпълнения и ме молят да им изпратя партитури, за да видят как се прави, което е много мило. И виждам, че това помага. Това помага за интереса към нашия фолклор и за това хората да навлезат по-дълбоко вече в самата фолклорна материя, която е безкрайна и там е дълбоко море, наистина. Вие преди малко споменахте Любомир Пипков. На мен ми се струва, че има известно сходство между вашата структура на произведението и свитата Нестинарка на Марин Големинов. Търсено ли е такова сходство, в почет към Големинов ли е написано, или това е вашия подтик, независимо от Големинов?
По принцип, всяка нота, която аз напиша, е реверанс към тези композитори, защото аз смятам, че те са на абсолютно на нивото на тези, които са работили в Холивуд, в Съединените щати по това време, 40-те, 50-те, 60-те години, както и в съветската култура, в западноевропейската култура, изключителни оркестратори, майстори на музикалната форма, на хармонията. И специално за Нестинарка не, аз не съм търсил това, но би ми се искало да можех да направя нещо такова, с такова въздействие върху публиката, както е Нестинарка. И да, по-скоро аз исках това внушение, което е в Ивайло, операта Ивайло на Марин Големинов, в Момчил на Любомир Пипков. Хем народностно, хем историческо, хем пасторално, защото много красиви неща са се случили тук и продължават да се случват, и музиката трябва да ги описва и трябва да ги показва като някакво послание към света, който сега е доста по-отворен от преди. И затова мога да отговоря на въпроса така, че всичко, което правя, всъщност е реверанс към тези композитори и би ми се искало да можем да възкресим тази школа отново на това ниво, че и отгоре, ако е възможно. Адмирации, че българското винаги е във вашите композиции, защото, както споменахте, има специализирани оркестри, които свират народна музика, но симфоничните оркестри наистина имат изключително огромни багри, които могат да представят нашия фолклор. И лично моето усещане, когато слушах композицията, наистина си представях, особено за втората част молитва, точно как може би е било едно време. Върнах се в някаква история, която не съм била там, но музиката ме пренесе. Музиката ми беше българска и не ми трябваше абсолютно нищо друго, за да се пренеса там. Така че според мен... Да, за молитвата мога да ви кажа, че тя е доста образна и тя преди всичко изразява болката, която българите са преживявали в немалко робства, владичества, мачкане. Аз даже смятам, че в момента това продължава по един или по друг начин, въпреки че ние сме много по-съвременни хора, живеем по-добре от тогава, но душите ни страдат по същия начин, както и тогава. Имаме повече материални придобивки, но духът ни е по-беден. Тогава духът е бил богат, защото вярата, че ще се освободим, че ще бъдем самостоятелна страна, че синовете ни и дъщерите ни няма да бъдат в услуга на чужди народи, е крепяла българския дух, и разказването на приказки, песните, целият ни фолклор, цялата ни култура, цялата ни история не е имала възможност да се развие така, както западноевропейската. Защото в годините, в които руснаците са открили Балшой театър, в годините, в които Йохан Щраус е пишел бляскавите си валсове, и всичко това се е случвало по света, при нас е било непрогледен мрак. И ние не можем да очакваме да бъдем съвместими с това, което е западната култура. Ние можем да вземем най-доброто от нея, да се учим от тях, но ние трябва да държим на своята собствена култура. Защото тя има друг път, друга еволюция и води до друг резултат. При западните страни много отдавна вече няма това националистично усещане. Глобализацията ги повреди много сериозно в тази посока. Аз смятам, че ние не трябва да допускаме в България това да се случва. И тъй като ние не сме политици, нашите инструменти са изкуството, музиката, културата, образованието. С тях трябва да се борим за тази самостоятелност културна. Не твърда, че можем да бъдем икономически самостоятелни, може би не вече, но културно имаме право и можем да бъдем самостоятелни. И използвайки западните изразни средства, така да го нарека. Защото при нас оркестрите идват твърде късно, оперната музика идва твърде късно. Ние имаме 3-4 патриарси на фона на стотиците западни композитори, които са развивали това нещо още от времето на барока. И пак ние сме се развили доста бързо. Аз смятам, че оркестрите като този на Софийска филхармония, тук на Националното радио, на Софийска опера,
Това са много сериозни оркестри на високо ниво и въпреки, че имат проблеми, въпреки, че базата им не е добра, те показват, че нещо, което се е развивало 500 години в други страни, тук за може би не повече от 120. Благодарение на изключителните усилия, воля и патриотизъм на хората, които са милеели за това нещо, са оцелели и днес ние имаме възможност да слушаме прекрасни симфонични концерти абсолютно на европейско ниво. Което, повярвайте ми, на моите колеги коства много. Много, наистина много. Така че това са моите двигатели. Да поговорим за процеса на написване на тази творба, защото вие имате навика и да пишете за конкретни изпълнители, както и в случая споменахте, че произведението е написано за нов симфоничен оркестър. Доколко се съобразявате с натюрела, с възможностите на един изпълнител или състав, когато пишете? И после, доколко работите с изпълнителите, когато те подготвят премиерното изпълнение? По този въпрос мога да кажа следното нещо. В България оркестрите са различни, те не са много, но се състоят от едни и същи музиканти, които свирят в повече от един оркестър. Аз познавам тези музиканти, знам техните възможности, те ме познават мен като композитор, знаят, че аз пиша трудно. И съобразявам се от гледна точка на това най-вече, че те имат много лош инструментариум. Добри музиканти с лоши инструменти. Нямат финансова възможност да си купат скъпи инструменти и хубави инструменти. Все пак сме в 21 век. И това би трябвало да бъде нещо както салфетките, които се сервират в ресторантите. Задължително условие, за да съществува класическата музика. И повече се съобразявам с техните инструменти, отколкото с тях самите, защото те са много добри инструменталисти. С някои изпълнители работя много задълбочено. С други не, защото те правят нещата от първи път, както бих искал. А с трети съм имал лош опит, просто не са позволявали да се работи с тях и нещата не са се получавали така, както аз искам. Тук до голяма степен има проблеми с егото. Вие знаете, че диригентската професия и солистичната професия съдържа една голяма доза его, което е крайно неподходящо, когато става въпрос за изкуство. И особено когато има композитор. Защото какъвто и да е този композитор, не може да се оспорва неговата воля. Тъй като той създава изкуството. А всичко останало е възпроизвеждане. И опитът ме е научил, че преди всичко социалния контакт, вербалния контакт с изпълнителя и енергията, която обменяме, много по-лесно след това прави пътя за създаването на произведението за него. Има изпълнители, които от самото начало, като виждаш как свирят и си ги представяш как изпълняват и твое произведение, и с представата за тях започваш да пишеш конкретната музика. Но тук има един по-сложен процес, самото писане на музика, защото аз съм композитор, който работи с метода на визуализацията. Аз си затварям очите и си представям цялата си музика, изпълнена в голяма зала, оркестър облечен с фракове, солиста излиза и всичко това е като един филм, който върви в главата ми. Не пробвам, не ползвам компютри, машини, за мен това е много вредно и избягвам изобщо да се докосвам до тях. И идеята ми започва от това, от цялостния изглед на нещата. И след това само събирам елементите, за да се получи произведението. И обикновено това е с представата за конкретни музиканти, конкретен солист, конкретен оркестър. И това мога да кажа, както и че много е важно изпълнителите да оставят все пак композитора да има контрол върху това, което се случва, защото това е за тяхно добро. Има ли някоя българска тема, която ви се иска да реализирате, но все още не сте успяли и си го пожелавате? Да, аз не пазя в тайна тези неща. Даже много често си публикувам ръкописи в социалните мрежи, защото смятам, че това е добре. Нека хората да виждат какво представлява композиторския труд, да си дават сметка за какво става дума.
Аз имам една много голяма мечта и се надявам да бъда здрав и да имам достатъчно познания да натрупам, тъй като не се чувствам още готов за това. Но лека по лека се надявам да стане. Би ми се искало да напиша по една симфонична поема за всяка българска планина. Като не си го представям да отразявам фолклора на живеещите там планински села и региони, а по-скоро да разкажа за мащаба на тези планини, които изобщо не са малки, в които има гледки, които трудно могат да бъдат видяни дори и в Алпите. И историята на тези древни планини, изобщо самото им съществуване, да бъде по някакъв начин отразено в изкуството. За някои от планините има легенди, които са много красиви, те са много древни легенди, много стари легенди, може би са останали още от преди средновековието. Една от тях е легендата за девойката Странджа. Тя не е много известна легенда, защото има много варианти. Не е запазено точно какво е било, но така или иначе пак е свързано, нали, с подобно на извора на Белоногата, е свързано с мъжки образ, който е насилник, нали, който иска да пороби един народ. Девойката Странджа се бие срещу него като мъж, като истински боец. Подобни легенди много могат да вдъхновят един композитор и могат да извлекат много интересни музикални сюжети, музикални елементи вътре в самото произведение. И мен ми се иска да мога да ги направя като музика за кино, но да няма кино. Да хората да виждат едни седящи музиканти на столовете и да нямат нужда от визуализация. Толкова добре да ми се получи. И малко по малко ще започна да работя по този проект и се надявам да стане, защото това ще е нещо, което ще остава така след себе си като една хубава идея и може би по-нататък ще се доразвива от други хора. Така че конкретно това е на моя мечта. Разбира се, инструментални концерти още искам да направя. Имам много идеи. И музикално-сценични произведения. Просто върви бавно и трудно, но тежка е композиторската работа. Особено за един толкова самокритичен като мен човек. Пожелавам успех, много вдъхновение и реализиране на всичките мечти. Аз като един любител на планината със сигурност ще очаквам композиция посветена, защото да, наистина смятам, че има невероятни красоти в България, които когато човек няма възможност да отиде, може да си затвори очите и чрез музиката да се пренесе там. Защо не? Абсолютно е възможно и ще се опитам да го направя точно така. Румен Бояджиев син гостува в поредицата Земя на таланти, съвместна инициатива на Българското национално радио и Музикаутор. Говорихме за неговата творба симфонични скици от България. Сега можем да я чуем в изпълнението на нов симфоничен оркестър под диригентството на Петко Димитров. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В Земя на таланти. Thank you.